Здравейте на всички, аз съм Стан и днес ще правим анбоксинг на iPhone 17 Pro Max в най-грозния цвят. Що бе? Космическо оранжево. На мен ми харесва, сега не знам дали е грозен, ще питате. Добре, с какво ще го носиш, на какво ще се върже? Взех си го, за да ми се върже на оранжевия бутон на Apple Watch Ultra-та. Страхотно. Това между другото е най-интересният цвят, аз подкрепям напълно. Това е най-интересният цвят, защото синьо съм имал. 12-ката ми беше синя, такава тъмно-синя. Същото сиво не бих си взел, защото... Сивото имахме шестици с теб. Да, и не знам, много ми е скучно, Стефи си поръча сиво, само че... Чакам го. Тя нямаше късмета. Моя пристигна точно в деня, в който излизат в България. Сега ще го анбокснем и ще ви го покажа. Взел съм си 1 терабайт, защото до този момент съм си взимал все най-малките. Този беше 15 Pro Max, 256 гигабайта, въобще не ни стига. И всъщност това е причината да си сменям телефон, не защото нещо му има на 15-ката. Чудесен си е, няма никакъв проблем, просто ми свърши батерията, няма място за видеа, за снимки, не батерията, нищо. Паметта ти е свършила. Да, паметта ми свърши. Тя и батерията почна да пада много бързо. Ако не ни бяха свършили тези 256 гигабайта, нямаше да си вземем новия iPhone, но ето аксесуарите. Ще покажа и аксесуари после. Взехме някакъв протектор, на който сме дали 90 лева. Не знам какво прави този протектор. А това струва 100. Това е нормално, кейса струва 100. Стига де! На Apple са по 150, нямаше, иначе щяхме да ви покажем и от тях, може да ги взема и в Махам TikTok да ви показвам. се изнервям. Но да, по принцип 15-ката беше супер, ето черен си е, идеален ми е, нищо му няма, но просто паметта трябваше не стига. Да си вземем 512 тогава, ама... Това е стария кейс. Помните, миналия път ви ги показах и двата в кафевия вариант. Хората се оплакват от него, че за нищо не ставал. Да, за нищо не става. Направили са нов, нямаше как да го поръчам. В последствие мога да ви го покажа и него. Сега започваме да разопаковаме 17-ката, нали? Това не е професионално ревю. Сега ако чакате да кажа колко нанометъра е процесора, не знам. Пуснете си някой тек канал там, със сигурност ще ви го направят с всичките неща. Това и миналия път го казах. Така, толкова какво взел тук този телефон? Не, няма. Мен ме интересува как снима този телефон. Чак за какво ви се карам? Аз още не съм го отворил. Само ще те помоля, да не си го таковаш тук до гърдите, а да е тук някъде. Ами аз искам там да се гледа, е така. След като ми се скара операторката, как да го застана, как да го държа, сега ще ви го покажа. В смисъл, сега ако не ми хареса цвета на живо, то чакай, че на опаки почнах да го отваря. Дори хартията вече не мирише така, както преди. Готови ли сте? Айде де. Чакай, че той имах. И оранжевото не е същото като на копчето. Всъщност доста ми харесва този цвят. На първо впечатление, в видеята там, които съм гледал, изглежда така един по-тъмен, като на картинката ли отпред. Не е като на картинката. Много приятен цвят. Знам, че никой няма да си вземе цвят портокал или космическо оранжево. Как ги мислят те имена? Определено това е моят цвят. Сега, почвам да му отлепим лепенката. Не, чакайте малко. Първо да видим какво има друго в кашона. Да го кажа само в началото така са издлъбнали отпред платото. Това нещо, което го наричат плато. Котлон. Сега, цените, миналия път не съм коментирал цени. Този излезе 3500 с оператор. С оператор са някъде толкова, 1 терабайт, Pro Max версията. В магазините 3800. Варианта с 2 терабайта в магазините беше 4700 лева. При операторите не знам колко е. Цените според мен са малко по-скъпи тази година на моделите. Защо ли? Имаме кабел USB-C към C. Това е най-умното нещо, което от Apple направиха просто и от 15-ката насам. Да, кабел като кабел. Няма да го отварям, защото си имам доста кабели такива. Какво друго има в пликчето? Няма друго отвътре. В кутията това е. Ако искаш. Хартията. Толкова много бележки. Стикер няма. Сложи се от това грозния етикет, където го има на всичките печки и перални, като си купуваш. Това е телефона. Да го сравня с другия на големина. Новия Pro Max е малко по-голям. 6,9 инча е дисплея, на 15-ката не знам колко инча е било, но малко по-голям е. Мънинко, не се усеща, но има го. Там е. Както виждате, дизайна отзад е малко по-различен тази година. Имаме този, както споменах, плато, на което са камерите, светкавиците и сензорите за там Photonic Engine или не знам какво. И тук беше само такова мини котлонче, това е от голямото.
Тук отдолу са сложили Ceramic Shield, нещо като стъкло, матирано е. Безжичното зареждане, там вече може по-бързо да се зарежда до 25 вата безжично. Иначе бързото зареждане през кабел е за 20 минути 50% зарежда. В интерес на истината и 15-ката доста бързо ми се зарежда, като го мушна в зарядното, което е 100 вата. Новото нещо тук е и охлаждането също. Те са избъкали почти цялата част процесор е тук в това нещо, дебелото, а тук отдолу е батерията. Тя е по-голяма, 5000 мАч, а на тази 4400 това би трябвало да издържа повече време. Ще видим какво е. И новото е охлаждането. Има такъв Vapor Chamber, който на принципа на една камера вътре, пространство с водалия, с капково напояване вътре и тя охлажда там. Не охлажда. Всъщност да не ти се затопля само от едната страна, защото тук се затопля в едната страна, така целия ще ти гори в ръцете, предполагам. Особено като го изпляскаш на слънце. Като говорим за слънце, 3000 нита яркост на дисплея. Тук беше по-малко, но мисля, че пак беше достатъчно ярко. На слънце си ми е ярко. По-ярко от това не виждам да има смисъл, само да хаби батерия и ток. 120 Hz отново, ProMotion XDR дисплей, като тук ProMotion херцовите се настройват. Като не лъзгаш много нещо бързо, намалят на 1, 2, 3, 4, 5. Като го правиш нещо много да се мятат някакви неща, 120 Hz. Такова ревю никъде няма да видите, това дори не е ревю. Какво съм си записал друго? Имат Ceramic Shield 1 и 2 отпред на дисплея, това да не се дращи, и отзад. Но ние пак ще си сложим протектор отпред и отзад кълъв. Така, има, новото, сега това е много грозно, дето са го сложили. Виждате ли? Вижте ли тук C стандарт някакъв, да не се фърля в кош за буклук? Ма как може на 3500 лева телефон да ми сложат такова нещо? Ела да видиш каква грозотия. Това нормално ли е? Не. Ма може ли да се излагат и по този начин? Едно време па си писаха колко гигабайта ти е тук отзад. Това поне са го махнаха, сложиха тук това. Ако искате и цената сложете. Има втори бутон, дет се настройва. Сега може и 12-ката да има, като съм го носил с кълъв. Не, няма. Има някакъв бутон, той е Sleep Wake бутона. Тук са два. Този може да се настройва. Този бутон за различни неща. Translation, може да бъде камера и там всичките работи, които може да си допълнително персонализирате. В началото, като сме бързали, купихме едни от най-скучните кълъфи, които може да се вземат. Черен, кожен, не е на Apple, защото те нямат кожа вече. Как стои черния на оранжевия? Може би добре. Вие кажете. Грозно. Мен не ми харесва много. Поръчал съм си още един много интересен кейс, който е като прозрачен такъв. Ще го видим като дойде. Това черно. В началото ще го нося, той да се включва. Сега ще пробвам и другия сивичкия, който по принцип беше за Стефи. Стефи телефон още няма, но кейс има. Гуминкия, виж какъв е хубав. Боже, той това е по-хубав. Стефи паса изработих. На мен сивия ми харесва повече. Готов съм вече с инсталацията. Двата телефона са тук. Честно да ви кажа, аз не мога да видя голяма разлика в яркостта. Този е по-ярък, да, обаче този също е доста ярък. Това си беше достатъчно добър дисплей, наистина не мога да направя разликата. А разликата обаче идва в камерата. Тук имаме вече 3 лещи, които са 48 мегапиксела Fusion камери. И това, което мен ме вълнува много, защото аз основно този телефон го взимам, за да снимам с него, това е предната камера. Махам го този кейс, защото е грозена, а пък много ми харесва цвета просто и не мога да му устоя. Особено как се връзва с това копче. Сега ще ви покажем и камерата как увеличава. Има 0,5, 1, 2, 4 и 8 увеличение, което е оптично, а дигиталното мисля, че до 60, 70, 80 пъти. Абе на морето ще видим дали може да видим някоя кака по-бански. Това е 0,5, 1, 2, 4 и 8. Чак не стигнахме до плажа, но ако увеличим дигитално, виждам дали има вълни. Не мисля, че е използваемо това. Има си стабилизация, което е добре. Това е нещото, което на мен ми харесва най-много на камерата, че има добра стабилизация. Сега ще направим и с човек отпред. С човек? Да. Защо Стефи не обича, когато й правя снимки? Това са снимките, които аз правя, просто толкова съм некадърен. Ето нова снимка правим. И сега ще видите ефекта вие на екрана.
толкова за камерата, сега се прибираме да видим другите неща. Това, което ми харесва на мен най-много е селфи камерата, която е 18 мегапиксела и има AI, който разпознава сега като съм сам, си ме снима мен. Найде подближи се да се... Вижда ли се как снима само мен? AI не работи нещо още при нас. Трябваше така автоматично да стане, одеве стана. А ако дойде още един човек, направо се разширява така. Тоест може да снимаш хоризонтално видео без да си обръщаш ръката по този начин, което според мен е доста удобно и мисля да го ползвам. Сега ще покажа много готина функция, която на мен лично много ще ми влиза в употреба, тъй като показвам доста пъти неща. Знам, че това може да си го включиш на допълнително приложение. Това е двойната камера. Ето виждате сега моята реакция и това, което снима предната камера. Сега примерно правя ви ревю на ето тези купички за храна, едната счупена на Мейсън, има и косъм отстрани. И ми виждате реакцията през това време, което мен много ме кефи, като ви правя ревю на нещо, ще може да ме гледате какво ми е изражението, защото нали, много ще е тъпо, ако ви казвам, това е нещо много готино, страхотно, може да го ползвате и да виждате каква ми е реакцията. Не знам какво бих ви посъветвал, дали да си вземете Pro Max, честно казано, аз си го взимам заради камерата, защото основно използвам това в работата ми. Ако си един нормален потребител, който също иска да ползва камерата, ма не чак толкова много, колкото предлагат трите лещи, смятам, че 17-ката е най-добрият вариант за всеки един човек почти. Не мисля, че това си заслужава. Особено пък ако идвате от 15-ка или от 16-ка още по-малко. Дори от 14-ка. Да, 14-ката има неща, които вече ще усетите като подобрение, но цялостно, не знам дали да ви го препоръчам, все още не мога да ви го препоръчам, защото те първо ще го ползвам. Това беше просто един анбоксинг и така едни първи впечатления. А ако ви е било интересно, може да се абонирате за канала ми. По принцип не качвам такива видеа с тек, повече правим комедия, но знаете, аз качвам каквото ми е кеф. Така че това е положението. От тук може да гледате последните две видеа и това беше всичко. Ай, чао!